Добър ден! Днеска ходихме малко на пазарче в град Кубрат, Питак по-скоро. И взехме огидоренци, 108 части, Craft Royale Professional Tools. Го видим кой има вътре. Продавача му искаше 70 лева. Взехме го за 50. Имаше и други гидорета. Гледам в интернет, варират порядъка на 60 и няколко до към 70 и нещо. Подобни. Пак същата марка. Да видим кое има вътре. За 50 лева. Какво сме си взели? 108 части. Пиковете малко изпадали. Да наместим после. Главички, части. Добре. Още нещо. Перчица. Добре. Две трещотки. Видим качество. Не ми дахат много доверие. За 50 лева. Колкото си скарат. Бях гледал в строителен магазин. Трещотка такава малка беше към 20 лева. А такава голяма. Пак някаква куча марка. 30 и нещо. Така че мисля, че за 50 лева сполучлива покупката. Колкото издържат. Че няма голям. Има така някакво удължение. Не е супер зле. Даже някакви шестенчета малки има. Гледайте ги. Той е като цяло за 50 лева. Да видим трещотките. И наляво, и надясно. Добре. Мъчно са. Не ми дъха особено две. Ай даже особено много. Само по звука. Малките същите. Малко по-добре се чува. Може би ще механизма е по-малък. Колкото си карат. Все пак, както споменах, строителен магазин, подобни. Професионал, минало за минало, къде професионално. Пак такива кучмарки. Единия беше 20 лева, другия беше 30 лева. Не се надявам да отверкате и другото, да издържат повече. Мога ги ползваме главичките. Звездички. Това е. За от Битак. 50 лева била. Имаше и малко по-големи. Колегата си беше взел 170, мисля, че час си беше. Продавача му падна на 80, искаше първо 90. Имаше и от 200 и няколко части. Него 100 лева или 100 и нещо минало искаше. Бях си помислил за парк сайт или някакво друго да си взема. За момента ще ми свърши работа, не да се чувъркам по колата или нещо друго. Ще напиша коментар евентуално колко се е издържал в последствие.
Това е, колеги. Довиждане и лек ден.